Родената в Симеоновград художничка от Исландия Тихомира Толева Тия подреди първата си изложба в България. Тя гостува на галерия Форум в Хасково, където тази вечер се открива изложението. Картините й са обединени под заглавието Исландия над и отвъд. Нейната първа изложба у нас е вдъхновена от природата на островната северна държава, където живее повече от 17 години. В творбите си тя изцяло използва вулканичен материал, включително и такъв от наскоро издригналия вулкан Рейкянис. Затова казва, че буквално в Хасково донесла частица от Исландия. Използвала съм застинала лава от именно най-новия вулкан, който се активира сега и постоянно изригва. Казва, че този вид вулкани могат да продължават с стотици години. Посланията, която авторката отправя към публиката чрез картините си, са за промените в живота и за кръговрата в него. Как се създава Земята, как се създава живота, как всичко тече, реките текат, ето точно, да, всичко е един голям кръговрат и може би и това, че аз се намирам тук, е един кръговрат. Тръгва от Хасково към Исландия, за да срещне любовта на живота си, своя съпруг, но и с мечтата да бъде художник. Сега отново Тия се връща в Хасково, вече пред своята публика, като реализиран творец и горда да покаже, че мечтите се сбъдват, ако смело следваш пътя си.